Искате ли да имате работеща стратегия за постигане на 1000 евро пасивен доход? Аз съм Йордан Генов и вече над 7 години работя с клиенти и техните семейства за изграждане на устойчиви стратегии за управление на спестяванията. В това видео ще обсъдим как да постигнем пасивен доход от 1000 евро на месец чрез инвестиции на финансовите пазари с неспекулативни подходи и стратегии, които са предназначени за непрофесионалисти. Хора, които имат професионална ангажираност в друга област и нямат време да се занимават с следене на финансовите пазари и детайлни анализи в свободното си време. Често хора в индивидуалната ми работа ме питат: достатъчно ли ако заделям 500 евро на месец, 700 евро на месец, 1000 евро на месец? Мога да заделям повече, мога да оптимизирам останалите си разходи, имам добри доходи. Ако споделиш, че това е малка сума, ще се опитам да заделям повече. Отговорът на този въпрос обаче зависи от целта ни. Какво искаме да постигнем? Какъв капитал трябва да натрупаме? Тогава именно ще можем да разберем дали и усилията, които полагаме в момента, са достатъчни. Представете си, че имате възможност да покривате всички свои фиксирани разходи. Разходи около жилището си, сметки, храна, социален живот. Общо взето да се вписвате и да живеете един нормален живот в обществото. И във вашия случай това е 1000 евро на месец в допълнение на пенсията, която държавата ще ви изплати. Именно това е и отговорът на въпроса какво целим. Всъщност ние в конкретния случай целим запазване на нашия стандарт и ще работим с 1000 евро месечен доход като крайна цел. Това обаче не е единственият параметър. Ние трябва да определим след колко време трябва да постигнем тази цел. Да речем, че сме човек в средна възраст на 40 години. В масовият случай това би означавало, че до пенсиониране имаме 25 години. Повечето хора, които не са миньори, полицаи или в някаква специфична категория на труд, се пенсионират на 65 годишна възраст. Това означава, че човек на 40 години има 25 години до пенсиониране. Това е вторият параметър по нашата цел. Какъв е срокът? 25 години. Имаме и трети параметър, а това е за какъв период от време бих искал да получавам тези 1000 евро на месец след като се пенсионирам. Представете си, че за вас това означава докато станете на 80 години. Това би означавало 15 години. Или пък докато направите 90 години. Това би означавало 25 години. Именно така трябва да подходите. Нека в конкретния случай ние да работим с 20 години след пенсиониране, 20 годишен период, в който да получаваме тези 1000 евро на месец. Вече имаме трите параметъра. Какво целим? 1000 евро на месец. Кога го целим? След 25 години. За какъв период от време? За период от 20 години. Имайки тези три параметъра, вече можем да работим с финансов калкулатор, с формули в Excel или просто да използваме любимият си AI асистент. Можем да му дадем тези параметри, а той да ни отговори колко на месец трябва да заделяме. Сега представете си, че получите отговор 200 евро на месец. Много ли е? Малко ли е това? Всъщност, въпросът е според вашите възможности. Най-важното обаче е реалистично ли е това? Изключително важно е да работим с реалистични допускания, когато планираме инвестициите си. Ако се окаже, че сме работили с прекалено оптимистична доходност, нещо, което не е постижимо реално, вероятно ще постигнем по-ниска доходност от тази, която сме заложили в плана си, ще постигнем по-малък краен резултат като натрупан капитал, а оттам ще имаме и по-малък пасивен доход на месец. Със сигурност един нежелан от нас резултат. Обратният ефект също е доста нежелан,
а именно да работим с прекалено консервативна доходност. Представете си, че в нашия модел заложим ниска доходност, постигнем много по-голям резултат. Това звучи супер, но ако това е било на цената на 25 години лишения за нас, със сигурност това не е добре. Разумното управление на парите предполага да има един добър баланс между бъдещото ни потребление, което да си подсигурим чрез своята инвестиционна стратегия и заделянето на пари, но също така ние трябва да се грижим и за ежедневието си, така че да имаме един смислен живот и да не трябва да се лишаваме от неща, които са важни и смислени за нас. Допусканията са изключително важни и нека да кажем какви са разумните допускания, когато планираме своята инвестиция. Аз бих ви посъветвал да работите с доходност между 5 и 9% на годишна база. Това означава, че хора, които са по-консервативни, ще изградат по-ниско рискова стратегия, предимно в защитни активи, които не са толкова волатилни по време на кризи. Може би ще имат доходност около 5-6% на годишна база. Хора, които са склонни да поемат по-високи рискове, ще инвестират предимно в по-високо рискови инструменти, като акции и фондове от акции, ще постигнат вероятно по-висока доходност от порядъка на 7-8-9% на годишна база. Това е напълно реалистично спрямо данните от финансовите пазари, които може да поручите и за себе си в дълги периоди. Не говорим за доходност в конкретна година. Тя може да бъде всякаква, може да бъде в добра година 10, 15, 20, 25% са напълно постижими в добра година. Обратното, в лоша година можем да имаме доходност, която е отрицателна. Минус 5, минус 10, минус 20 и 30% дори доходност, но една година не значи нищо сама по себе си. Важно е каква доходност постигаме средногодишно в дълъг период. И за такъв тип цел 20, 25, дори, нека да кажем над 10 години напред, е разумно да работим с такива доходности. Другото нещо, което би следвало да заложим в нашето планиране е доходността, след като вече натрупаме капитала, от който ще си плащаме пасивен доход. Там е важно да работим с доходност над инфлацията или така наречената реална доходност. Разумно е тя да бъде в диапазона 2 до 5% над инфлацията. 2 до 5% реална доходност. Защо? Защото ние бихме искали, когато сме натрупали вече капитала си, тези 1000 евро, които ще си плащаме като пасивен доход на месец, да запазват своята покупателна способност. И начинът да се постигне това е, ако използваме реална доходност над инфлацията, за да разберем кога ще се изчерпа капиталът. Вече направихме важните допускания. По време на фазата на натрупване работим с доходност между 5 и 9%, по време на ползване на капитала работим с доходност между 2 и 5% над инфлацията. Нека да бъдем консервативни и в нашето изчисление да заложим 6% доходност по време на спестяване и инвестиране, 2% доходност над инфлацията, след като вече черпим и ползваме капитала. А сега, нека видим разписани всички стойности и допускания за нашия сценарий. Имаме две фази на управление на инвестицията ни. През фаза 1, 25 години ще натрупваме капитал, като заделяме от доходите си и инвестираме средствата при доходност от 6% на годишна база. Ако приемем, че инфлацията за периода би била около 3%, то реалната доходност, тази над инфлацията, в фазата на натрупване също би била около 3%. В фазата на тегляне вече споменахме, че ще работим с 2% реална годишна доходност. При 3% инфлация това е номинална доходност от 5%. Логично е тя да е по-ниска от тази във фазата на натрупване, тъй като тогава се стараем да запазваме натрупания капитал и го инвестираме с по-нисък риск.
При тези допускания, за да получаваме 1000 евро месечно в днешни пари, за 20 години следва да инвестираме приблизително 450 евро всеки месец. Разбира се, дали това са много или малко, зависи от индивидуалните ви възможности и от останалите ви финансови цели. Ако можете спокойно да отделяте тази сума, бих започнал дори с 500 евро. Ако обаче 450 евро в момента са непосилни, започнете с толкова, колкото можете. Например 200 или 300 евро. Целта на този модел не е да ви каже, че задължително трябва да инвестирате 450 евро още от днес. Той ви показва къде искате да стигнете и ви позволява да планирате как да увеличавате сумата с времето. Например, след изплащане на потребителски кредит или ипотека, при увеличение на дохода или когато част от семейните разходи отпаднат. Изключително важно съображение, което трябва да имате при използване на този модел, е, че трябва да увеличавате месечната си вноска с размера на инфлацията. Какво означава това? Ако ще инвестирате 300 евро на месец през първата година и годишната инфлация за периода е 5%, следващата година би следвало да инвестирате поне 315 евро или 5% повече. Така, вие ще постигнете резултатите, които си поставяте, а именно 1000 евро на месец в сегашна покупателна способност. Когато сме работили с много агресивни допускания за доходност, но всъщност личният ни профил не позволява, вероятно, рано или късно ще се почувстваме некомфортно в своята инвестиционна стратегия, увеличава се риска да направим неподходящо действие, като продажба на активи в неподходящ момент. Дори да не го направим, стрес по време на волатилност, която ще се пренесе и в останалата част от живота ни. Така че изключително е важно да имаме една добро напасване между планирана стратегия и личен инвестиционен профил. За тези от вас, които са по-склонни да поемат високи рискове, можете да работите с по-високи допускания за доходност. За тези от вас, които считате, че сте по-консервативен инвеститор, работете с по-ниски допускания за доходност.